Нередовен менструален цикъл наричаме състоянието, при което цикълът закъснява, подранява или изобщо липсва менструация за повече от 90 дни. Причините са разнородни, свързани са с хормоните, както и с фактори като стрес, значително наддаване или загуба на тегло, прекомерна или недостатъчна физическа активност, проблеми с щитовидната жлеза. Консумацията на храни с високо съдържание на рафинирани захари и преработени храни може да доведе до инсулинова резистентност, което нарушава нивата на естрогена и прогестерона. От друга страна, храни, богати на омега-3 масни киселини, като сьомга, скумрия, херинга, орехи, семена от чия, може да помогнат за намаляване на възпалението и за производството на хормони. Богатите на фибри зеленчуци, броколи, брюкселско зеле и листни зеленчуци помагат за детоксикация на излишните хормони. Осигуряването на достатъчно сън всяка вечер оказва влияние върху синтеза на хормоните. Лейди Хармония е изцяло натурален продукт за женско здраве и хормонален баланс, който има положителен ефект при нередовен цикъл, предменструален синдром и менопауза.